Какво не знаем за пиара и защо се налага да има още 42 закона в тази материя ни открехва в новата си книга доцент доктор Александър Христов, който е комуникационен специалист. Той вече при нас в студиото и ще ни каже имат ли нужда пиарите от закони. Здравейте! Добър ден! Здравейте, доцент Христов! Има ли такива нужда, това, което попита и Виктор? От още закони в пиара. Има нужда от все повече, има нужда от две неща, от все повече осъзнатост за това, което правим. Има нужда от щипка чувство за хумор, и ирония и самоирония, защото тя винаги е живителна, особено в нашата прекрасна и супер динамично развиваща се сфера като пиара. А защо 42 закона? 4 и 2. Къде е връзката математически? Тръгнахме предаването с математика. Показвам сега на нашите зрители, държи я в ръцете си. Да. Заради агенцията, която управлявам, тя се нарича параграф 42 и това са следващите 42 закона. Първите излязоха през 2019 година и новите, тези още 42, отново са с абсолютно прекрасните илюстрации на Милена Вълнарова, благодарение на които тази суха, не много суха ден, но да кажем и Милена сега такова, илюстрациите, които виждаме тук. Така, да кажем, че тези закони оживяват. Сега? Да, показваме доста интересна илюстрация, но да. Малко по-така. Нещо много интересно. Мога само да зачета на нашите зрители 49-ти закон на пиара, който гласи, за да вбесиш пиар специалиста, изречи заклинанието, напиши го малко по-така. Винаги ли се налага това? Абсолютно не винаги, слава Богу. Но абсолютно всеки път, абсолютно всеки закон е извлечен и е изстрадан от практиката. И всички те са писани с идеята да направим тази практика, да се вдъхновим взаимно, да се посмеем, да си кажем, абе и това и на мен ми се е случвало. И по този начин да направим практиката по-съвършена. Специално за това напиши го малко по-така. Маркира едни много специфични взаимоотношения между клиент-агенция и между хора, които работят заедно, менеджери, специалисти. Когато очакванията не са ясно изразени, съответно една и съща работа се прави по няколко пъти. Сега тази книга е повече за хора, които прохождат в пиара, младите пиар експерти или за такива, които вече като вас имат години опит и искат да погледнат, както казахте, с така щипка хумор на работата, която извършват. Аз мисля, че и за двете групи. От една страна, за тези, които те първа прохождат, аз се надявам това да ги запали още повече по тази абсолютно възхитителна професия и да ни даде част от тяхното вдъхновение, от което ние имаме нужда. За останалите, така динозаврите в професията, така да го кажем, също се надявам да бъде интересна и полезна, точно заради това, което казах. Да си кажем, аха, и на мен ми се е случвало това и аха, ето, вижте, нали, как можем да се вдъхновим взаимно и да направим нашата професия по-добра. В момента, в който нашата професия, пиар професията, стане по-добра, това е една от много важните стъпки да направим и света около нас по-добра. А разбират ли хората обаче ролята на пиара, защото и в политиката някой каза, за какво ми е пиар, аз мога сам да се оправим, ще си пиша коментари в социалните мрежи, няма нужда от някой, който да ми казва какво да правя и какво поведение да имам. Или ако си някакъв роден талант, можеш и сам да си го правиш. Ако не си, е най-добре да извикаш специалист. Можеш да си лепиш плочките в банята вкъщи и сам, както пожелаеш. Те може да са криви, може такова, може да си ги харесваш, но може да извикаш някой, който да ти го направи. По същия начин и с пиар професията, с всяка една професия на планетата е така. Аз смятам, че бъдещето обаче е в специализацията и все повече и повече и политици, и менеджери, и всички го разбират по най-добрия начин, защото по-добре да отделиш едно време да усъвършенстваш себе си и за всичко останало да си викнеш професионалисти и да им платиш, отколкото ти да си пенкилер, специалист по всичко, събота и неделя да лежиш под колата, пък от понеделник до петък да работиш нещо, което работиш. И тук идва изключително ключовата роля на пиар агенциите и на комуникационните агенции. Смятам, че те наистина ще имат все по-голяма роля, точно заради факта, че комуникационните агенции все повече и повече концентрират знания и умения за публичната среда, за начините на комуникация, което може да бъде от полза за компаниите и за политиците. А как се намира баланса между сериозността в тези закони и усмивката? Така че да го погледнем и през по-забавната част. Отидеш ли в единия край на сериозността, ти си загубен.
Търсиш ли, намериш ли баланса, как се намира, не знам. Но ще го търсим останеш, в книгата. Ще го търсим, да. Но останеш ли само на сериозната част, си абсолютно загубен. Това е много важно за пиар, защото все пак ние комуникираме. А и всъщност иронията и самоиронията са някакво, това е поне по мое убеждение, следващо ниво на професионализъм. Когато не се сдухваш от грешките си или от кофтите неща в средата, а умееш да ги погледнеш през една друга призма и по този начин да станеш по-добър в работата си. А могат ли хората да комуникират? Казахте, ние комуникираме, но могат ли наистина да видим тази комуникация при обикновените хора? Дори и в парламента, виждате, те трябва да си говорят, търсят се формули за правителство, все комуникация и компромиси се чуват. Къде да, къде не. Нали? Някой да, някой не. Все по-не, за съжаление. Сега, последните месеци и години все повече и повече чуваме, не, ние нямаме проблеми, пък нещата не вървят. Проблеми, но да, имаме някакви проблеми, свързани с комуникацията. Това трябва да се разнищи, защото все пак има професионалисти, които умеят достатъчно добре да комуникират и ако в случая политическите сили не могат и не успяват да седнат на една маса и да се разберат, да намерят компромис, това не е само комуникационен проблем. Това е същностен проблем. Защото ако те имат волята, както казва клишето, политическата воля да го направят, има изключително добри комуникатори, както сред политиците, така и сред пиар общността в България, които да им помогнат това нещо да се случи. Но смятам, че проблема е същностен. А според закони ли се движи комуникацията в политиката или там тотално липсват закони и правила? Винаги има закони, в политиката много се нарушават. Много минават на червено, нали, когато тези политиците се опитват да постигнат някакви неща. Наричаме ги повечето случаи в комуникацията, закономерности. Кой е най-нарушавания в този смисъл, най-нарушаваният закон, така да кажем, в комуникацията от политиците? Напоследък ми се струва, че два са най-нарушаваните закони, или ако ги наречем така закономерности. Единият е, че лъжата е бумеранг. В публичното пространство той се връща изключително бързо и последствията са кошмарни. Това не е като да откраднеш вафла от магазина. Всичко го правиш публично и това става много бързо ясно. Това е първия много често, според мен, в последните години нарушаван закон. И втория е, някъде го бях писал в публичните си изяви, бях го споменавал на публичните си изяви, не можеш да убедиш хората колко си умен, ако постоянно повтаряш другите колко са тъпи. Или не можеш да убедиш ти колко си добър в нещо, ако обясняваш другите колко са зле. Струва ми се, че в последните години в политиката специално, не в бизнеса. Бизнеса от тази гледна точка е в перфектно състояние, но в политиката те се опитват да се изкарат добри на гърба на другите, което никога не работи. И това е базис на комуникационна закономерност. Финално с едно изречение, вашето златно правило в пиара. Не знам дали е едно, но със сигурност, ако мога да обобщя нещо, което да бъде отправено и като послание за и младите, и динозаврите в професията, е, че всички заедно трябва да работим за усъвършенстване на имиджа и то става по начин, по който не само можем да правим, т.е. да показваме, че не само можем да правим неща, които другите не могат, а да знаем неща, които другите не знаят. Подготвят ли се следващите 42 закона след тези? Ами аз бях написал в анонса на премиерата, че следващото издание няма да има. Ама не да, се знае. Не, сигурно. Ама да, тук и в политиката, нали, днеска е така, утре иначе, така че... Пожелаваме успех и много благодарим за това гостуване. Доцент Александър Христов в студията на България сутрин.